вчера съм Митка Петриви и не искаш да ме бъда PvP. Това е сервера, ще правя ревю. Значи, тук е спавна. Тук отваряте кейс. Нали такива ключови. След това имате нали инжар често, нали там тук е джвимпо, тук е за храната, там долу е енчантинга, енвелите. Тук не знам какво е. Там са правилата. Има ги това, значи опа да спусна. Това е за българските, на които са българи. А пък тук е за англичани. Които са англичани, да се знаят, че вече има правило на английски. Да преминаваме към Warp Enchant. Той е на спавна. Аз ви го показах. Да го покажем. Ви намерите там. Той е, когато са спавните, дойте гледате в етия такова гълчетата и ги намирате. Значи това е Warp End. Тук имате и за енвели, ето го, тук има дупка, там имаш, ето тъс, чакайте, тъса билка, да излезете, може да се вкарате пак в дупката, там кораб, къщичката, там във водата, само забравих да кажа, има лабиринт, няма нищо мисля, само там забийте също, тук е къщичката, кулата, друго там няма, тук дупката показах, тук пак биеца, тук отида нататък на бързо. Този кула, когато я виждате има отвор, там може да се качите горе да се биете, да се спасите, не знам да скочите отгоре, няма вземни. За полшаните, ето ги, нали всичко. Fire Resistant, Health, Стренка, Спидка и Regeneration. Това е самото, не знам, те по-изъмка мисля, да. Тук ми е Ender Chest, ето. Аз там грабих и зато и съм скрайта. Искам да хвърля глупостите, тя не трябва. Да преминем към следващия Warp Event, да покажем евентите, само забравя да кажа, че са 9 часа, всеки ден от 9 часа. Дайте тук, пишете Warp Event. Ето, има и Сашо. Това е Warp Event. Тук, мисля, че са правилата за Warp Event. Ето всеки евенти всеки ден от тези правилата. По време на PvP евента така може. Ето. Снимате и спрете си на пауза. Тъйте, че запазявам с принца. Следващия Warp е Warp Event Rules. Това е деца го показвам. Следващия Warp е Warp Food на спауна. Аз ви го показах, но някои хора може да искат да видят къде е точно. Ето така си бити с прасета, някакви такива неща. Нали, прасета, овци, крави, там кокошки на спауна, другото. Ето го е енчантинга. Crazy Boy. Хай. Ето го. Нали, така се намира до енчантинга, идвайте си, той е в пъгълчето. Идвайте си така, вървите напред. Хоп, ето го. Да преминем към следващия Warp. Опа! Warp Jump Event. Знам, че ще цъкам, ето го, виждате. Бъда PvP, нали? Ето. А там горе, виждате, там на Newjet пише. Това не е хак, ами мод, за когато цъкнете контрол, нали, да го задържите, просто го цък. И той ви пуска, извинете, той ви пуска, нали, така, това, какво беше това? Да, спринта. Когато цъкнете Shift-а, виждате сам давам това, без да го задържам и той има пуска. Цъкам Shift-а и ще се падам. Това е мода, само да мисля, че хайк, Warp PvP, това е пак Ендо.
кефа този сервер, просто сервер се заслужава всички да играете в него. Заслужава се наистина. Сам по време вечерта мисля, че лагвате и гадно, ама нищо. Ето го пак един да. Това е лар. Сега да преминем към следващия лар. PP Event. PP Event. Том. Ето го. Вече така са идват и са бити. Черти айтъмки, като убити някой. Това ето го, това е така спама. Он админа чупи, пада ти водата и почва ти да са бити. Преминавам към следващия Warp Orles. Warp Shop. Ще ви го покажа пак. Нищо. Това ви го показах. Пак може да дойдете да го видите, да преминавам към Warp Shop. Това е пак за англичаните казвам, това е за българите. Които са българини идват тук, които са англичани идват там. Чета. То тук. Диама, така спаунери, които покупали са. Тук храната. И така броня, отзаря броня. Така айтеми. Там също има и за такова. За капания правите полшанките, за такива капани да ограбват хомите и нали. Преминавам към следващия Warp SMS. Следващия Warp Sprint Watch е навъсена. Значи, това е какво? Па или CSGO и теми. Ето виждате, който има CSGO може да си купи ранг с скинчи. Ето ги. Виждате, пише номера, текста. Ето, правите се сам, админа, скайпа на админа. Ето, като видите, виждате фулки, направо къртим в фулки. Това е за 30 лева. Всичко. Това е Warp SMS, вие ще го разгледате. Warp Sprint. Ще питам иска админа дали ще ми копира, дали ще ми дам някой си скъпо скинчи. Ето го спринта, пийте с полшанка и напред! Ете, както викате. Пренам към следващия Warp. Той е само за евенти. Едно. Цвете там, избавете с някой, цъкате табелката и почвате бум, както вика някой. Бум, някой се лапи. Чурата и викаш. Го написах пак сега. Воен. То па бас. Ето виждате така, вече двама са започнали. Ето го Сашо и тук забитати са бити. Нали? Това ми следа от клипа. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, коментирайте. Харесвайте клипа и скайпа ми ще има в описанието. И IP-то пак повтарям, ще го има в описанието. И до скоро.